Младене, когато беше дете, какъв мечтаеше да станеш? Точно това. Баща ми беше железничар и аз много бех в такова от локомотива, да стана локомотивен машинист. Локомотивен машинист. Много добре. И какъв стана? Далече от тази професия. Какво? Отидох в медицината. И какъв стана? Ами какъв станах? Можех да стана медицински лекар, но не ме пуснаха от ветеринарната медицина и станах един от най-добрите ветеринарни лекари на Северна България. Похвално. На колко си години в момента, младене? 92 едри и няколко древни от това. Благодаря. Стоянчо, ти като дете какъв мечтаеше да станеш? Много отдавна беше. Имаше в София Суворовско, пък във Варна на Химовско училище. И аз исках там да отида. Обаче те ги някъде 53-та или 4-та ги закриха тези училища. Исках моряк да става. Моряк? Да. Интересно. Добре. И какъв стана все пак? Стана после отидах във Варна по съвсем други. Учих химиите и накрая станах полицай. И то не е полицай, а в МВР. В МВР си работил. Добре. На колко си години, Стоянчо? Сега Да? 86. 86. Благодаря. И 6-та карам. Здравей! Здравей. Като дете, какво мечтаеше да станеш? Да ти кажа откровено, не си спомням като дете какво съм искала да бъда, като порасна. Но като станах гимназистка и реших, че трябва да стана лекар. Така, и каква стана? И станах лекар. Браво, Еми. Здравей! Ти като беше дете, каква мечтаеше да станеш? Да помагам на хората. Чудесно! Какво? Каква професия? Учителка. Учителка. Чудесно. И каква стана, като порасна? Какво работиш? Като икономист. Икономист. Супер. Харесваше ли ти тази професия? Да. На колко си години в момента? 72. Казвам се Стоянка Стефанова Василева. Да. Когато бях дете, мечтаях да стана учител. И наистина станах. В седмо училище, което е голямо училище, много достойно. Всички сме преподаватели на университета, помощници и се чувстваме прекрасно. Благодаря ти. И аз благодаря. Аз се казвам Лиляна Николова Вълчева. На 88 години съм. Като дете мечтаех да стана учителка. И моята мечта се сбъдна. Станах начална учителка. За своята мечта съм написала и стихотворение, посветен на моята мечта. Как се казваш? Да. Гроздана Николова Станкова съм. Учила съм като още от дете, имах желанието да бъда докторка. Така и направих, защото когато завърших средното си образование, да, и нататък и започнах да моля, нали, да завърша за доктор. Така и стана.